В Нью Йорк Таймс се появи малка статия, последни ще да убиеш българин, приготви се да умреш първи. Сериозни бойни действия. Тя в близката история е нямала ли с такива бойни действия в българската армия? Просто не е имала. И сме единственият батальон, който участва в реални бойни действия. Това беше много трудно да се определи точно срещу кого воюваш. Участието беше успешно, тъй като то ни подпечати фактически членството в НАТО. Самата операция беше кръстена след военно възстановяване и стабилизиране на Ирак. Тоест, вече се считаше, че войната е приключила, режима на Садам Хюсейн е свален и оттам нататък трябваше да се премине към стабилизиране на територията на Ирак. Това, за което се подготвяхме, беше основно за осигуряване на сигурност в зоната за отговорност. Всичко си вървеше нормално до момента, до който се стигна до 27 декември. Това подейства така доста на голяма част от военнослужащите, които бяха в състава на 2-ри пехотен батальон. А ние бяхме в отпуск тогава, покрай коледните и новогодишните празници. И на 3 януари последваха и много рапорти. Тогава стана ясно на голяма част, че ние не отиваме в Ирак само така да стабилизираме, че отиваме в държава, в която все още се води война. Заминахме за участието и в некомплект. Ами имаше известен процент недокомплектоване, някъде около минус 70 човека тръгна батальона по щат, но по-късно имаше попълнение през месец април. Така че това не повлиява върху задачите, изпълнявани от нас. Напрежението почна да нараства, може би в края на март и началото на април 2004 година. Имаше обстрелване на базата с ръчни противотанкови гранати, с отделни изстрели с стрелково оръжие, с минохвъргачки 60 мм, които са лесно преносими. Слагаха ги на едни пикапи, стрелва и бяга веднага. Просто няма как да реагираш, защото всичко ставаше много бързо и в движение. Обикновено нощно време. Април месец, 6 април, с поредната засада и оттам нататък вечерта беше нападнато кметството на Кербала, така известното под наименованието Сити Хол. Най-напрегнатият момент беше първата вечер на въстанието, когато те атакуваха, шиитските милиции атакуваха самия Сити Хол и тогава ние изпратихме български и полски взвод, които да деблокират обкръжените иракски полицаи. Въстанието избухна в периода веднага след началото на април. Много изнадващо беше арестуван дясната ръка на Муктада Садър, шейх Якуби. И след ареста му почти цял централен и южен Ирак пламна във въстание. Кербала същия ден на 2 срещу 3 през нощта отряди от милициите на Муктада Садър опитаха да нападнат и Сити Хола в Кербала и затвора, които са две сгради една до друга. И точно тогава, на 2 срещу 3 през нощта, трябваше да изпратим първата смесена група български и полски войници, сили за бързо реагиране, QRF, които имаха, да кажем, удачността и късмета в пълна тъмнина, при много неизвестни обстоятелства, безпрепятствено да достигнат до Сити Хола, да вземат местата си за отбрана и охрана. И точно 30 минути след като те вече бяха на позиции, настъпиха към тях вече милиците на Муктада Садър. Фактически от този миг, нощта на 2 срещу 3 април, българските войници влязоха заедно в место с полските си колеги, встъпиха в активни бойни действия по защитата на кметството на града Сити Хол и затвора, полицейската станция с затвор, в който стояха тогава около 300 затворници. И другото, което е важното, че всяко едно кметство е символ на властта на населеното място. И определено, който го държи, той се счита и за страната, която е и победител в конкретния случай.
Може би и заради това се стигна и до тези така доста, как да ви кажа, доста силни боеве, може би, не знам коя точно дума да използвам, защото особено нощем и през деня се водеха отделни сражения, но особено нощно време сражението ставаше наистина от всякъде настъпваха. Имахме сериозни проблеми с нощни прицели, тъй като ние почти не разполагахме с нощни прицели. Бунтонистите използваха основно тъмната част на денонощието, за да се опитат да въздействат върху нас, за да освободим Ситихола. И изобщо ситуацията беше много така, че ние много... Основно нямаше как да нощно време да разузнаваме. Основно по отблясъци на оръжието, което стреля срещу нас, се ориентирахме откъде се води огън, по нас се стрелково оръжие. Ясно, че с минохвъргачки нямаше как да се ориентираме и така сме отвръщали на огъня. Не мога да им въздействаме, това е. Въздействаш, но не е ефективно. Не е ефективно. Бойните действия не са се водили единствено на Ситихола. Там и по време на засадата, когато загина колегата, засадата на командира, има колеги, които патрулираха и бяха обстрелвани. Много от нашите колеги са редовно, обстрелвани. Да, на складовете също са обстрелвани. Редовно всяка нощ имаше обстрел, да, за да те, които идват да крадат, пълнат боеприпаси и после идват се взривяват. И ние трябваше да ги отбраняваме тогава. Теориално там не е имало престрелка, просто ние стреляме по тях, за да бягат. И това е. Имаше едно, така се каже, забелязваше се, когато цивилното население се събираше багажа буквално в в турби, ами в такива платове, турби от плати се изтегляха там, което беше ясен сигнал, че нещата не отиват на добре. И естествено, след като започнаха да се връщат, пък разбрахме, че щом се завръща местното население, значи нещата малко така се поуталожват, но това нас изобщо не можеше да ни успокои, защото реално ние воюваме срещу противник, който не знаем. Ние сме с униформи, обозначени ясни национални символи, докато при тях, ако днеска идва тук, се разхожда с детето и цивилен, наблюдава ни какво правим, как да действаме, вечерта да стреля по нас. Просто затова беше много трудно да се определи точно срещу кого воюваш и... Това е ролята на специалните сили. Поради простата причина, че противника наблюдава конвенционалните сили, изучил е тяхната тактика, знаят как действат и реално конвенционални сили не могат да се справят с тази ситуация. Затова хората създали специалните сили да работят нестандартно и да могат да се оправят. Просто много, много сериозни бойни действия. Тя в близката история е нямала ни с такива бойни действия в Българската армия. Просто не е имала. Може би, казвам, ние сме единствения батальон, който участва в реални бойни действия.